Пичаги, ние сме Дули и Мати. Имаме нова рубрика, кажи, Мати. Новата рубрика е... Абе, какво обясняваме? Чакай. Не, преди да продължим, искам да ви кажа. Такива официалности, да. Бяхме инфлуенсъри. Бяхме ютубъри. Бяхме и диджей, и хайп. Но при така създалите се обстоятелства, единственото, което ни остане е да бъдем професионални учебни дъски или модерната нова професия панелист. Панелисти! С думи прости, не като нас, с думи прости, ще реагираме на музикалния певец. Музикалния певец. Маскирания певец. Точно музикалния певец мога го наречем. Маскирания певец! Да, така че Пичаги, Дули и Мати ще реагират. Дули и Мати ще реагират на маскирания певец. Ще издам нашите предложения и очакваме и вашите предложения отдолу в коментарите. Според вас кой и така нататък. Нямам търпение, дай да го правим. Аз го гледах един път, даже до някъде. После ни схромна тази идея да го направим, така че давай да го правим. Така, носорога. Пръв е носорога. Да видим кой е носорога. Имаш някакво предположение? Не. Не. Така, улики. Първо уликите. Пускаме ги уликите. Давай улики. Представяме ви носорогът. Носорогът е много претенциозен към храната. Той не е привърженик на салатите. Не обича и житните кълнове. Рядко ще го видите и с ананас. Кой си помисли, че е такъв, че е вегетарианец? Аз си помислих, че е вегетарианец, а краса окача не яде нищо. Всичко, това да не е дони. Всичко не яде, само вода. Това да не е дони. Той се храни само на слънчева светлина. Те го предположиха това. Как си промени дони гласуват? Но сега ще го ищо. Урамел шуга. Нататък. Той създава свои правила и течения не само в храната си, но и в света на всички останали хора. Понякога пряк... Нови течения. Какво значи това? Инфлуенсър? Но и най-вероятно инфлуенсър. Инфлуенсър. Но той присъства в няколко декади. Почти 4. Е, това се чулих предния път. Какво декада? 10 години. Диджей Мати ми кажеш, какво? 10 години. На 40 години. 40 години на сцена, значи нещо такова ли? Еми, щом присъстват 4 декади, а 4 да е това. Това е графа, човек. У нас няма човек, който да не е чувал за него по една или друга причина. Предположение до тук имаме. Аз казвам графа, братле. 40 години на сцената. Сега ще го чуем как пее. Чакай, брат. Аз казвам 40 години ли? Да, то е малък. Графа пее от 10 годишен, брат. Сега да, няма 40 ли? Примерно, това ми е на мен една от лойките. За сега ще следя дали е графа. Ти какво казваш? Треба ли му майката? Айде, пускаме да гледаме. Следиме, между другото, движенията повече. Аз искам да видя как е сред тия, дали е нисък, защото ръста също има някакво значение. Е, да. Пускай. Пускам. Може ли да е графа, братле? Аз мисля, че е графа. Ама аз ще му звъня хвоня ден и трябва да идва да снимаме на Котони и фотостория да му прави. Беше окей. Много се крият тия, човек. Мога ги фанеме и ние даже. Виж, че му звъна и сега много. Ти помниш ли миналата година с Юнислав какво беше? Прибираме се от участие. Да. Той казва, пичове, аз си лягам, че съм супер уморен и после искам да си върна маскирания певец и вечерта го виждаме. Пати гала, проклет. Графа, брат. Усли си. Да. Виждаш се и такъв и някакво прави. И то си има вече заложено такова. То си е навик. Навик, да, като видиш, че публиката не става. Да. Дигай ги. Айде сега. Пляскаме. Как на наши партите. Влади. We got you. Добре де. Мия, кое е Васил Найденов? Моля да е Васил Найденов. Това е, чакай да имаш малко. Какво ще кажеш, Васил Найденов? С това странно подскачане се връщам на наградите на БГ Радио. Миро подскача такава. Миро. И той има точно същия маниер и менталитет. Така, сега, регламентът ни е такъв. Имаме 3 минути да дадем своето предложение и продължаваме нататък с следващия. Цъкай. За мен е граф отпадна. Граф отпадна? Okay. Миро казахме, че от Добрич, което е много възможно да е бил роден на морето. Mm-hmm. Пък да живя в Добрич. Да. Вие си от Добрич. Да, okay. Аз казвам Орлин. Орлин кой? Орлин Горанов.
И откъде договори? Сега говори за Миро, сега Орлин Горанов. Що Орлин Горанов? Ми не знам, бе, брат, айде, приключваме. Заради ниските там на момента. Заради ниските, само това е. Добре. Граф Елимиро, граф Елимиро, имам 20 секунди. Граф Елимиро, граф Елимиро. Тоя път на това изпълнение ще кажа графа. И така, носорога. Аз казвам графа, Мати, ти какво кажеш? Аз казвам Орлин Горанов, точка по въпрос. Орлин Горанов или графа от Дули и Бати. Продължаваме с уликите на следващата маска и това е госпожицата. Дай да видим. Това е госпожицата по природа и история. Всъщност, тя избухва винаги, когато трябва. Избухва, когато трябва, значи на сцена. Тя е една все още неразказана книга. Неразказана книга, млада. Има много страници за писане и за рисуване. Тя се вдъхновява от откриването на нови светове. Така е от времето, когато е била далеч. Много надалеч. Имаме 3 минути да ви кажем, всеки един от нас да каже кой е това. Давай, удари! Ти си топът. Аз съм. Така, в началото си помислих заради уликите, си помислих, че е Дарейки му. Обаче после, като я чух как пее и като видях тоя глас, и то не покиза малко в гласа, и аз смятам, че това е Мила Робърт. Мила Робърт. Аз ти взимам от времето. Давай, бе, няма проблем. Аз съм малко съгласен. Мила малко Робърт. Само малко съм съгласен. И затова дето Мила е била Робърт... надалече, седеш си? Да, аз единствено за нея се сетих, че е живяла надалече. Да. И пее, и актриса, и мога да го изиграе, и наистина мога да се направи, че не мога да пее. Мила Робърт, брат. Аз казвам, Мила, ти какво кажеш? Мила Робърт. Мила Робърт, Мила просто... Робърт. Аре, следващия е камъка. Аз тук имам предложение вече, защото само толкова запомних. Кажи, ай, какво? Брат, пребаме. Що бе? Тамаша е така, време е за If You Smell! Камичето е тука. Но ти ми разказа играта. Ще така, The Rock is Cooking. Обаче... Малко не. Малко. Това е камъка. Той е камък, който си тежи на мястото. Като малък, камъка се търкалял много и много го подрипвали. Добре. Да, там беше много яко, човек. Дай го руши! Дай го руши! Руши! Давай, имаме 3 минути. 3 минути да кажем кой е. Аз ти казах вече, докато вървеше, брутално изпълнение, между другото, браво, Руши. Аз му казах, още съм чук самото начало и като го гледах си мисли, че е Руши и сега пак съм сигурен, че е Руши, братле. Руши. Руши. Край. Аз казвам Руши. Аз се срещам, че той имаше едно италианско парче, в което... Да, бе, Рико италянски... да ми говори. Италианския му беше доста по-добър от това, което показва сега. То е много ясно така да кажеш. Едно да кажеш, сега някой ще излезне, ще пее на италиански и това е Лео, това е Руши. Хората, които си чувал да пеят на италиански, добре. Казвай, ти си, давай, аз съм готов. Аз нямам, Руши, значи крек, това с камъка и като го гледах и сега го гледам втори път. Добре, на кой ти звучи? На никой не ми звучи, брат. Честно. И ти звучи изобщо? Не. Хайде, продължавай към следващия. Букета.
Той е красив, пищен и носи наслада на всеки, който го види. Букетът никога не е отказвал да стане част от празника на всеки, който иска да се радва на неговите цветя, красота и присъствие. Един от любимите му градове си остава този, който често е определен като меката на шоу-бизнеса. Този град ражда много певци, политици и популярни хора в България. Плен. Букетът знае къде да тежи на мястото си. От плен, сега ще го познае. От плен. Съм готов. Ти готов ли си? Както виждаш, не. Ужас. Окей, 3 минути. Ти беше пръв, ай, кажи ми ти твоето. Мариана Попова. Мариана Попова? Ще кажа, що? Що? Така, ако е от града на шоу-бизнеса, свеждаме ги до два мега-града. Димитровград и Плевен. Да. Димитровград е за поп-фолка, обаче оттам няма политици. Съответно, връткаме към Плевен. Ма тя не е от Плевен. Ба ти ба няма да ми обясняваш. Мариана Добре, Попова. Добре, окей, хубаво. Мариана Попова кажеш. На мен ми е тъпо сега, защото за госпожицата казах Мила Робърт, обаче там ми е по-Мила Робърт. По-джазова ми е така и като пеенето е някаква... Знаеш какво? Не, не, не! Готов съм! Това знаеш какво е, брат? Това е гала, брат! Това е гала! Yes! Не мога да пее, това е гала, може да пее до някъде, но това е гала. Да, това е гала. Гала или Мила Робърт, май вече ще казах Мила Робърт, тук ще кажа гала. Аз си оставам на Мариана Попова, гала. Продължаваме нататък. Нататък следващия, дай му. Така, продължаваме с куфъра. Дай да го им то куфър. Това е куфърът. Той обича да се носи навсякъде. Уйди, като и това на котон беше облечен тук. Сни си котон на суди да видиш. Неудобен момент. Добре. Бате, утре не мога да се побере в това куфър, още два му трябва. Не бе, не бе, не бе. Симов как разтреси камерата накрая. Брат, от този костюм не може да се разбере много с движение, защото представи си, ти си вкаран в този куфър. Влизал ли си в куфър като малък? Виж, имаш ли много движение да ти стърчат краката. Обаче те е големи крака, брат. То погледни какъв голям номер, погледни краката на Геро, примерно краката на Краси. Между другото, много як избор на маги да вземе Краси за водещ. Да го открадне. А, не, бере. Лекичко си го взе. Ебото, много яко с Краси. Аз смятам, брат, гледам големи ръце, пеенето ми беше ясно. За мен това, брато, е фики. Фики. Не мога му се види кофата, не мога му виж колко голямо се виждат ръцете и големите крака. Помниш ли къде беше седнал тук при тото? Знам колко е висок Краси. Да. Знам колко е висок Геро. Да. И знам, че фики е по-висок. По-висок е от Геро. Брат. Колко от Геро е, бе, брат? Брат. Геро е висок, бе. Брат. Как, бе? Е, какво, брат? Чакай, брат. тук сега на велдец си го паузирал. Да? Аз обаче имам едно шокиращо предложение. Давай да те вие. Меди. Меди? Да, брат. И той е здравичък, среден на ръст. Меди, брат. С голям крак. Виж път това, Меди. Еми това е. А между другото, това беше много, много хитро на Симо.
че разтресе камерата, защото беше много близо и ако някой мога да го познае, сме ние. Говорим за Петър Симов. Петър Симов, който освен че е в, в екипа на Маги, е и от екипа на Dastoyus, както и Каспара, който отговаря за цялото сменение на сцената отзад, както знаете. Камерата, която се движи, е Симов, а имаме още един човек, който е в нашия екип и е там, и това е Жени. Жени знае кои са хората, обаче... И гадовете нищо казва, не казват. Нищо не казват. Аз казах Вики, ти каза... Меди. Меди. Окей, продължаваме нататък с следващи я. Така, да, един порцелан. Внимание, чупливо. Той често бил оставян сам, защото големите порцелани работили в името на неговото щастие и усмивки. Купрежа, прегледа си. Преглеждам, брат, Инстаграм, ти от ли си? Готов съм, брат. Тук съм готов. Ах, куче! Приписваш, а? Не. Не бе, къде ще приписваме? Това е ясно. Ще го гледам до края. Не, предположение, не. Да го продължаваме нататък. Аз нарочно ги така, дъщеря на неизвестни певци или, или артисти или какво ще е, се пътува. Не, няма как пе и подвиженията и такива едни нежнички. И като ги гледам и краката и височината, брато, това е Дарек Имов за мен. Аз и първият път, като го гледах, си го мислих това, но този път съм сигурен. Дарек Имов съм аз. Аз съм за Ева Мария. Дарек Имов, между другото, има фотостори в канала Dastoyus, може да отидете да я гледате. И да си, да си потвърдите, че това беше тя. Ето както и чуете историята в фотостори. И не забравяйте, че бутона subscribe не ви коства нищо, освен да си преместите мишката долу в дясно. Да. Това по никакъв начин няма да ви затрудни, а просто ще ви направи. Така че абонирайте се за Долимати, абонирайте за Тото Йотов, абонирайте се за Dastoyus, абонирайте се за Enterprise. Защото това е моят любим канал. Защо? Защото там ще излезе музика, която ще пускам. Motherfuckers! Чакай. Прилепа. Аз забих. Прилепа ли сме? Прилепа го гледах и между другото, аз си мислих първо, че е жена. Мочай сега ви, май. Що пише Прилепа? Това е Прилепът. Той е интересен. Аз съм готов, това е Джони Деп. Следващия. Предизвикателен. Той обича да привлича внимание и не се влияе от хорското мнение. Мислиш, че е жена, бро? Да, не си мислиш. Аз съм готов, брат. Ти не би също е глупак. От пеенето, нали? От пеенето. Миро, директно. Директно Миро, директ. Някакво остане. Височина, няма. Това... Не, няма какво остане. Дали? Няма. Дай го им още малко. Не, стига, не може сме двамата с Миро. Няма какво остане, те не го казах, те не го казаха Миро. Не ме интересува те какво са казали. Аз съм сигурен, брат, това звукоизвличане край точка. Това е, слушам Миро в момента. Да, и аз, брат. Аз нямам какво друго да кажа. Наистина, смисъл, още само като започна, като видях, че не е жена, ми е мъж и като запея от първите още фрази, край. Това бяха първите 7, защото ги разделят на 2 по 7. До тук с нашите коментари. Не забравяйте да се абонирате, защото ако не се абонирате, ние пак ще го пуснем. Ма няма да разберете. Ако се абонирате, го пускаме. Шибаната камбанка. Веднага го пускаме следващия епизод. Ако се абонираш сега, на момента, веднага. Давай, абонирай се и чаквай следващия епизод на Shadow Panel. Това сме ние, Дули и Мати. И между другото, не забравяйте да коментирате отдолу и да дадете вашите предположения за кой е. Между другото, тия коментари няма да ги миришеме само. Да, то пъти ще ги четем. Това не е като на предложенията, нали, на какво да реагираме. Тук ще гледаме какво сте казали. Айде, чао, довиждане, до следващия епизод съвсем скоро. Айде, чао. За прозвучание между другото, като Форс Фокс.